Окръжният съд в Хасково постанови постоянен арест за Кюрт, издирван за тероризъм с червена бюлетина от Интерпол. Мъжът е задържан в беженски център в София след съвпадение на отпечатъците му върху взривни вещества, открити при разследване на турската държава. Заповедта за ареста на Ростам Юзбаш е издадена от Криминален съд в Турция за участието му в вооръжена терористична група. У нас той е влязал нелегално без документи и се е представил за беженец. Делото за екстрадирането на мигранта от България ще се гледа след като турската страна предостави доказателства, че 36-годишният мъж е част от терористична организация. Това трябва да стане в 40-дневен срок. До тогава той остава в българския арест. Има група лица, които са се предали и които твърдят, че той също е участвал, даже е снаряжавал в зарибните вещества. Той обаче отрича категорично, казва, че само е минал. Оттам заяви адвокатът Веско Георгиев, цитиран от Блиц.